Дена на олимпизма, човекът, който е участвал на най-много олимпиади, какво е първата мисъл, която ви навежда този ден? Първата мисъл е да продължава олимпийския огън, да тлее в сърцата ни, да имаме успехи предстоящи олимпийски игри в Рио. Знам, че все още има някои, които им предстоят квалификации, така че да пожелаем успех и да има повече поводи за гордост и радост. На вас как ви се струва? Преди 4 години не беше кой знае колко успешно представането. Сега ще можем ли да подобрим това, което видяхме? Доколкото съм запознат, мисля, че има 51 или 2, да не може да объркам, но над 50 са квотите. Вижте, всеки се е готвил и със сигурност иска да даде най-доброто от себе си. Никой не иска да изглежда зле. И има своя потенциал. Винаги е имало. Сега предполагам и всички ние се надяваме да са успешни. Какъв ще е съвета на голям шампион като Йордан Йовчев към тези, които заминават за Рио? По-скоро да пожелая успех и наистина то вече остават броени дни до Олимпийските игри, да се запазят състезателите без контузии и наистина да вложат сърце и душа в предстоящите състезания.